Да ви разкажа една изключително интересна случка днес. Дочух странен шум. Излязох, хоп, видях соколчета. Взех камерата, сложих статива и се скрих въгъла да чакам. Чаках и се появиха. Но уви, камерата гледаше не натам, на където трябва. За щастие вторият опит се получи и направих тези кадри. Дайте едно сърце и ме последвайте за още подобен контент.